Четири поколения български топ-музиканти преразказват 4 десетилетия от историята на българския рок. Националното турне на легендите продължава. 3 ноември – Пловдив, зала Колодрума. 6 ноември – Габрово, зала Орловец. 14 ноември – София, зала 1 на НДК. И Русе, 10 декември – зала Булстрат Арена. Билети в мрежата на Ивентим. Моята банка. Любимата музика идва до вас подкрепата на Фибанк.